Господине, как се казвате? Иван Марков Миховски. От Бурлан сте? Бурлан. Имахте проблеми с краката? Да. На много места ли ходихте? Не. Не сте? Не. Само тук. Само тук. Спъваха ви? Не спъваха, ама даже някой път и тук ставите колената му голод. Да. Добре, от колко време е така? Болките ми почнаха тук от 4-5 месеца. 4-5 месеца. Направихме една процедура. Какъв е резултата си? И по-добре. По-добре. Да. Освободиха се как? Освободиха се. По-лесно ходиш? Да, по-лесно. Добре. Казвате, че ако така останеш, е добре. И да, бе. Не. Не само, че така ще остане, но и по-добре ще стане. Дай Боже. Ага.